И какво става, готини пичове, аз съм Masterfate и днес ще играем FIFA 17. Аз сега чакам да ми заради играта. Чувате страничен шум, това е от печката, аз съм я запалил. И хора, ще се върна, когато вече съм влязъл в играта. И чао сега. И хора, върнах се, ето, влезме накрая. Близо 1 час чаках да влезне. Така, ето го Марко Ройс. Страни. Много силен е звукът на играта. И хора, връщам се след малко. И върнах се, съжалявам за прекъсването. Тук играем срещу левел 4. Да, успя да нацеля не съм да си справил срещу себе си. Левел... Пак ли бе? Стига бе! Игра срещу това. Просто вече ми писна. Ако ме бие, да ме бие. Ако не, бие го като нищо. Ще ме бие, защото не се знае колко е. Ето тук започна ми взима топката. И аз не мога да се я върна. Ето аз направо фърлям на земята. Фърлям на земята направо. Тят. О, какъв рикошет се получи такива, че можеше да стане един много красив гол. Ако не бе рикоширала топката, тази топка можеше да влезе във вратата, но за жалост рикошира. Торес. Фернандо Торес не успя. Не Фернандо Торес, бъркам го с Фернандо Торес, не знам защо. Торес, какъв великолепен гол. Колко леко удари този топка с главата. За какво я разкарваш, бе? Няма време, па той я разкарва само. Съжалявам за това. Стига, бе, човек! Няма време, той пак. Тази ако беше влязла, вратаря просто нямаше да има шанс. 5 минути добавено време, тези 5 минути ще стъкат бързо, сега той ще разкара топката и сега ще свири край. Не. Или точно ще дам паса и или няма и да вкарам гол. Да, ето. Абе, вратар смотаме сера, и те сега ще стане, че за 2 или 3 е. Ето 2 е. Патите до тията. Пълната потия, хора. Потия на макс, ще казвам просто. На макс. Тук и че не знаят. Ще ме сцепат, бе. Ще трябва да карам близо 5 гола, бе. Ето няма как. Има как, но трудно. Също тези по-известни отбори.
Фал, пак за фал, бе. Може някой нещо да направи техните. Да. Не, тук не го спънах, нали? Не. Самата игра е такава бъгава, понякога бъгва и... Добре, тук я поемах. Торес. Удар на Торес. За Миеле гредата. Миеле ли, Мейл ли, какъв е там, не знам. Само знам, че съм паняк. Оттам ще да отбележа. Аз, лично аз. Как не ме да влезне тази топка, бе? Първото беше за Торес, който подане не мина. Торес отново не успя за какво. Не си пое тази топка Фернандо Торес. Какво правиш, бе? Ето го и сега пак ще ме бият с 2-3 на басите потията. Пълната потия. Ето го, 2 на 1, ето. Абе, хора... По-добре да играм там срещу някакъв мой, колкото е... Не, някакъв Манчестър Юнайтед. Да, това е май... Я видя. Това е моя Симон, това не го знам. Мислех, че е много момчето много клас, защото той е Манчестър Юнайтед, но съм се объркал, не само той играе тази игра, не само ние играем тази игра. Както знаете, и Йоби Екен играе играта. Може да напишете в YouTube Obieken BG10 и ще го намерите. И хора, умолявам ви, много ви се моля, искам да събера 100 абоната, защото един мой приятел има 135 абоната. Моля ви, искам само 100 абоната и 30 абоната да имам. Пак става. И 30 да имам. Или 30 абоната. Няма значение. Дори може и 130. Тук я вкарах много да знам. Моля ви. Ако ги съберем тези 30 абоната. Не успях да отбележа красив гол. То, как ме мощнах между краката. Айде! Yes! Само още един гол. Няма време. Не, няма време. Бил съм ги! О, спечелих! 2-1. Yes, bitches! Yes! Аз съм про 3. Това е матьор 1. Аз съм по-горна дивизия от него. 5000. Да видим за един пак. Колко ни иска. Не.
Тренинга. Дайте малко тренинга. Тъпата не е било да тренирам нищо. Така, история. Continue. FC 7500 пропакът. Подаръци нямам. Player пак. Beginner пак. Бъндълна. И много хора мисля, приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така харесате, коментирайте, споделете. Абонирайте се за мен, за да не изпуснете клип от този канал. И бори чак сме в следващия клип. Чао!